Днес ще снимаме рекламен клип за страхотните танцори и акробати от Tapia Dance House и за техния нов спектакъл. Имаме една минута не да разкажем, ами по-скоро да подскажем за това какво ще се случва в спектакъла. Една минута е много малко, но аз съм измислил нещо и да видим как ще се получи. Ето го Ерика и са катери. Сега ще направим малко осветление, за да бъде подходящо за сцените, които съм измислил. Не, Кримата дойде тук. Не, така е добре, както беше леглото. Само че червено. Така? Да. Така с червено, я. Ай, правим възглавница. Много. Така. Нищо, добре е така. Толкова кълъвка може вътре да го пъхне. Кълъвка ли? Да. Готова ли си? Да. Не си накланя, дай само това ще направим. Бавно да преминеш. Така, да, ви разочаровам. Давай. С тази да го хванеш, виж. Така. И да го разгърнеш. Е така да го разгърнеш. Айде пак същото. Искам по начин отваряш. Виж първо. И рязко назад. Да останеш. Да се види реакцията. От тук я дигате и минавате над камерата. Айде репетиция. Трябва да се изправиш. С изправяне. Изправи се стресната, погледни ги, вие бъдете усмихнати към нея. Като ги видиш, първо бъди очудена. Те това правим. И те те хващат и тръгват. Как се чувствате в главната роля, кажете? Добре. Добре ли сте? Да. Много сте добра. Благодаря. Очаква ви светло бъдеще. Благодаря. Това ми харесва, тия валове ми харесват. И може ли да ми пуснеш отпред да видя как ще се виждат лицата? Не, предното по-ми хареса, защото има повече цветове. Това нещо. Така окей ли е или е много? За лица ли? Сега ще погледна и ще ти кажа. Приключихме клипа, прибираме и да видим какво се е получило.